Как би изглеждал баланс шита на едно LLC, ако LLC-то реши да инвестира в инвестиционен имот? След покупката на имота, от лявата страна на баланс шита на LLC-то ще се появи асет за $500 000, а от дясната страна на баланс шита ще се появи equity за $500 000. Никакви liabilities. Ако някоя банка се съгласи да отпусне заем на LLC-то и да финансира цялата сума от сделката, от лявата страна на баланс шита ще се появи отново асет за $500 000, а от дясната ще има liabilities за $500 000. Най-вероятният сценарий е този последния, в който банката отпусне около 80% от сумата необходима за инвестицията. Тогава от лявата страна отново ще се появи асет за $500 000. От дясната в този случай ще се появи liability за $400 000, а down payment от LLC-то ще се появи под формата на equity отново от дясната страна на баланс шита.